И така, здравейте хора. Днес ще ви покажа как да си инсталирате GTI San Andreas Vice City. Така, първо матвате CD1. CD1, ето ви, ето тук. Ще има линк в описанието за него. И ето тук, искате просто отвори. И ето този сетъп го отваряте. Сега не го цъкате, защото преди хинатът ми спря инсталацията и се изнервих много, не го качих. Така. Искате тук, така. Така. Вешката. И сега, извинете, ако съм подготвил с папка, просто извинете, само трябва да ги изтаря тук. И така. Така ето празна папка. Така влизате в D, защото там пък където искате си влизате, но просто ви е препоръчително в D, ако нямате такъв диск, значи ще ви е по-голям ето този диск. Ето този диск ще ви е по-голям, но ето тук е целият Windows хора и така. А в D тук са игрите, програмите и какво се сетите. Просто препоръчително не го инсталирайте в C в никакъв случай. Ако нямате D само там, защото ако нямате D ви е повече гигабайти диска. Ето сега ще ви се покажа да ви е, защото много хора са го получавали този проблем и поради тази причина просто всеки питаше Gaming Team какво е това, как се оправя с него, може да изкаже за help. Сега ще покажа, всички питаха Gaming Team. Не просто не цъкате, Radio Station и няма да ви се покаже този проблем на инсталацията, или може да ви се покаже, не знам. Така, съм малко да пием, да. Ето. И готово. И сега ето тук. И сега трябва да махнете CD2, за да... В смисъл трябва да махнете CD2, за крака, иначе няма да ви тръгне играта, ако ще да имате най-бързия компютър. Ето тук, копирате в ето това нещо с Ctrl-I-V, може и десен бутон да се постави. Ето сега, ето тук, всички неща ги аз не съм такова. CD2 на лице ли е много интересно. Копирай. И така.
остави. И ето хора сега. И играта ви е тръгнала. Аз няма да пускам, защото няма да видите. И да, хора, това беше от мене. И бяхте с Веско. Да. Да, това бяхте.